Здравейте хора, аз съм Пладис и това е шеста част на Skyblock, оцеляването ми. Може и това да е последната част, ще видя. Но в този епизод си направя един склад и така. И нека започнем. Да, в смисля само дърво да е. Я само тая куфа да не съм бъде. Мисля да спирам с поредицата ми на Skyblock, защото няма смисъл, не трупам много влияние на нея. Мисля да почнем някаква друга игра, на други повече трупам. Така, и тук така също. Сега. Мисля, че няма ми стигне. Ще трябва така, така. Няма ми стигне, но покрива ще от амак, защото не бива. Лут, нямам стигна, да? Така. Тензе. Нямам друг. Сега, бе, ще да си е сега това. Значи ти трябва да маха. Так,
Обаче там трябва да се тя, но после ще направя. Виждам почти пораснали. И мокрите и картофите, просто всичко. Даже ти като ми праща, сега с като ми събира. И ай ти да отида и сега. Аз малко не върна. Търво, много голямо прасене и направо не знам как ще го цека. Вече. Направо. Изведнъж не е праснал, нали тако направо, така ще прасна направо. Но бъде да го цека. О, фак. И за тук имам трички. Така. Кирката ми се счупя. Честно правило така. Е, направо. Ай, стига, ре. То стига е спамил в чата. Тук има някакъв сплив и ти само спамил. Защото е малко... Защото е малко празен скоро в момента. Иначе е пълен. По 80 човека има някакъв. Че повече се брат. От масото. Keep on dancing, keep on dancing, keep on dancing.
παιχνίδι Skybox Minecraft. Shy's a squash. I'm gonna go. No, I don't even know what that means. Wait. Oh shit. Shoot. Nah. Hey, pack it on the тук не трябва позорци, но нямам пари, но видя колко пари съм събрал. Ех, 10. Обаче аз огладнявам. Е, аре бе, тук няма да бъде си на мен. Тези стика не знам какво ще ги правя. Skyblock. Част 6 и до скоро.